Подарък за Чарли. Познавате ли Чарли? Чарли е много добро момиче, ама всяка година се е недоволна. Иска най-големия подарък за нея. Така че тази година най-големия подарък направи за Чарли. Надявам се да е доволна. Вие ще се зарадвате ли да имате такъв подарък? Да, така се надявам и Чарли да се зарадва. Сега ще се скрие отзад и Чарли, когато дойде и види хубавия голям подарък, ще изляза, ще извикам изненада, а вие ще извикате заедно с мен. Съгласни ли сте? Добре. Бе, няма да ви целя, защото има много родители и ако ме видят някъде дядо Коледа, няма да ми подари подарък. Така че ще внимавам. Аз всяка година обичам да взимам най-големите подаръци за мен. Най-големия подарък. Така ли? Я? Най-големия подарък е това. Обаче тази година съм измислила друго. Искам не да имам най-големия подарък, ами всички подаръци да бъдат за мен. Размислих. Така че отивам да проверя другите подаръци, дали са за мен. Искам всички подаръци, щом искате така, сам ще си ги подаря. Искам всички подаръци пред моята врата. Ще бъдете на сутринта. Да, така че, я. Това подарък не е за мен. Я да видя другия. И този подарък не е за мен. И този подарък не е за мен. Само този подарък е за мен. Изненада! Чарли, не се ли радва?